Добър ден, по-точно добър вечер. Смятам да ви покажа малко по-късно какво карам, какво съм направил по него, какво съм му сложил и така нататък. Търся някакво по-интересно място, да речем. Да видим малко и по-спокойно да е, защото днеска петък. Навсякъде паплач, плъзнала. И така. Ще се видим след малко. И така. Намираме се на Дингли Клифс, пълно с изроди. Да намерим някъде някакво по не така многолюдно място. И преди да се е стъмнило, естествено. Технически характеристики и такива работи на мотора няма смисъл да ги говоря. Ревюта достатъчно има в интернет. Всеки може да погледне, да види какво е, що е. Накратко, китайско BMW. Фабриката, която произвежда нещата за BMW до 900 кубика, скутери, мотори и така нататък. В Китай произвежда и този мотор. Ако отворим двигателя, вътре са щампи с всичко на BMW. Рамата имам познат с F750 GS, фотосесии си правим тук. С F750 GS рамата е 1:1. И така. Мисля, че с 850 сега е 1:1 са. И двигател и всичко. Вече 7400 км горе-долу. Само 2 пъти ми излиза чека и навсякъде всички по принцип го казват, че го има този проблем, който е, как да кажем, нещо с горивото свързан. По принцип ми го прави като... Ще се върна обратно. Като ми остане много малко гориво и тогава го прави това нещо. Светва и после изчезва от само себе си. Двигателя се работи нормално, няма никакви проблеми. Дилъра му го показах, обясних му за това, каза, че абсолютно няма никакви проблеми с това. Да видим тук накъде да спра. И така, ето го китаеца, гадния щупения, които карам. Днеска сутринта го мих, пак е прашасал. Какво такова така на този остров. Сега ще ви покажа какво съм си сложил и какво мислям да си сложа. Те първа. Хора минават, но ще не видим. Малко залеза. И така. Куфър. Имам още 2 странични с стойките, просто съм ги махнал, защото в момента няма смисъл, пречат ми само. Куфър, днеска му сложих и този калник, защото по принцип няма калник. Да им каква работа ще върши. Алиекспрес, естествено. И тази стойка там. По-широка стъпка на пясък помага
Доста или на по-меко. Друго. Тук скоро сложих и тия късите ръчки пилк, пуик, не знам точно как се водят. Друго. По-високо стъкло, също като оригиналната форма. Плюс 10 см, ако не се лъжа. Широко и 10 см високо. Пилк, и това сложих днеска. Повдигачи. Доста по-изправена позиция. Трябваше малко тук вътре да разкача разни миши-опашки. Ето и тия капаци. Пластмаса с имитация на карбон, естествено, от AliExpress оригинални, за да предпазя там да не ритам с обувките. И тази тръба. Това тук има по принцип шумозаглушител. Няма катализатор, няма нищо. Катализаторите са тук вътре. Няма никакви грешки, работи си нормално, просто чува малко повече. За ще излъжа 50-60 лева, нещо такова 70. Звука е съвсем друг. Запаля след малко да го чуете. И общо взето това. Тук имам така стойка. Телефона ми седи на нея, ама по-нататък някакъв таблет с Android навигация. И може би ще пробвам с друга форма на стъклото. Има още един производител там. С малко по-друга форма, да видим с него как ще е. Това ми е каската. Ръкавиците. Маунт. Go мото, ако не се лъжа. И така. Някой, ако има въпроси, кои откъде, какво е, що е, да задава. – 7370 км до сега. И така. Не знам как ще се чува с този микрофон. Няма развалям спокойствието на хората. Това е от мен. За сега. Трябваше да обясна, да разкажа по-точно как изобщо започнах да карам. Преди, не знам, 5-6 години някъде дойдохме тук в Малта и аз щях да работя в началото като черна котка. На къде ще карам? Като черна котка. Щях да работя като куриер. Куриер на храна и си взех една Honda PSX 125. Взех я на втора ръка, но запазена виж. Взех я на 7000 км, нещо такова. И на края на сезона я продадох на 55, ако не се лъжа. Само бой и каране. Тук е нещо грешното. Не съм влизал никога тук с кола. Само масла и бой гърба и се запалих много. По карането изобщо, нали? Бил съм далеч от моторите тогава. Исках, поне съм по-тежичък и PSX, защото и с жената на плаж, насам, всичко се правих с него. Защото тук трафикът е ужасен. На плаж, напред-назад и запалих се, бях си харесал Honda Forza 350 и стъпка по стъпка
в нея посока се движих. Следващата година почнах да карам такси. Пак си взимах един PSX. Пак ми вършеше работа. Ама вече тегало такова. И накрая, преди да си замениш, от всяка зима се прибираме в България. Преди да си тръгнем, отидах преди дилъра тук на Honda. Какво ще струва толкова? Поръчка, да, трябва да чакате и така нататък. Оставих капаро и му казах, че на другата година, там април-май, като дойда, тогава ще си го взема, каза, няма проблем. И така и стана. На следващата година, април, мисля, че беше началото или нещо такова. Не, на май. Както и да е. Отидах и си вземах новата Форца. Голяма краста, голяма такова. Много доволен. Супер работа върши за мота, е перфектно. Обаче къде ми трябваше да гледам там YouTube клипчета и така нататък. Имаше един клип на 500, ако не се лъжа. 500 го видях да пътува с жена си, той мисля, че в Германия, ако не се лъжа. Видях го да пътува с жена си там двудневно някакво пътешествие и с Алпите или нещо такова, сега не помня точно. И ми щукна идеята да се прибера до България с скутера. И се прибрах. Ноември месец издемнах времето, когато позволяваш, имаше една седмица хубаво време. И в нея се прибрах за 3 дни. Без никакви проблеми, нали, дрехи, всичко си бях купил. И го направих общо взето това да разбера дали пътуването, такъв тип пътувания са за мен, дали ми харесат или не. Ако не ми бяха харесали, оставам с Форцата и си бръмча тук на острова или там градско. Ако ми харесат, продавам Форцата и си взимам мотор. Естествено хареса ми. После и обратно от България до Малта дойдох на следващата година с мотора и вече с скутера. И вече бях в процес на търсене на подходящ мотор. Минах през Трансалп 750, Тенере, Мотоморини, там 750 ли какво е. Горе-долу такива се въртях. Обаче нали, не ми ги дават за тест драйв, обаче като седна на тях, нали, ергономика или как се казва, не ми пасват. Този воч го гледам от няколко години, руснаците го разтикват там, карат го като за последно. Тестови имаше там един, го бяха дали на разни влогари да го щупат, деца вика. И много ми допадна. Тук единия появи се дилър, който ги продава официално, имаше наличен, отидах, седнах да усетя как е, пасна ми. Обаче цената, дето ми казаха, не ми хареса изобщо. 12 700 без страничните куфари. И си го взех от България. България 10 500 за абсолютно същото нещо. Там разни премежди имах с регистрациите, ама да речем, че е било за добро. И така, карам си китайца. Общо взето, това ми е моя път на 2 колела, дето се вика. С скутер много километри имам. Като опит, с мотор не е чак толкова, ама не съм ми казал, че съм голям карач и разбирач. Като не знам, питам, гледам и така. Това е. Вече трябва да мислим тема за следващото видео.